Здравейте, деца! Днес ще ви разкажа приказката на Кайо Педал парт 3. На 100 кила приличат зъбите. И Кайо, когато отиваше да си би чеки, изведнъж бабата влезе в стаята. Ей, дъртака! Елтош! Пак ли си би с чеки? Още не си намери гаджи, педерас грозя. Кайо заспа и сънуваше. Целувам се с лук, мамо, де. Ей, Гилбърт, ей, сега ще извикам китайците да те изядат, педерас грозен. На Кайо му се среща и беше гладен. На Кайо му стана лошо, но се усети, че от тях няма аспирин и почна да би възглавницата. И педеража видя една мечка въгъл, отиде да го ибе. Си изгрева на слънцето и плюс 18 започва. Реши да вачока.